Здравейте, гледате Осъзнато. Аз съм Калин Манолов. Днес ще ми гостува Димитър Бочев. Писател, философ и един от най-ярките морални гласове на българското несъгласие. Имам честа да кажа и мой колега и приятел от българската редакция на Радио Свободна Европа. За него радиото бе трибуна доста преди комунизма да падне, за мен първите 10-15 години след това. Дисидент и политически емигрант, дълги години прогонен от родината си, Димитър Бочев превърна не свободата в литература и мисъл. Успя да изкаже възможно най-адекватно и с най-голяма художествена сила своите изстрадани истини. Автор е на знакови книги като Междинно кацане, Биография на мъртвото време и Генезис 2. И според литературния критик Георги Цанков, Бочев не пише за да утешава, а за да назовава. И днес неговия глас остава неудобен, защото настоява за памет, отговорност и свобода по съвест, а не по документи. Днес ще акцентираме главно върху внушенията от двата му сборника "Несъгласни думи", в които най-ярко се откроява несъгласието като морална позиция, а лъжата като държавна система. В есетата от тези сборници Димитър Бочев размишлява и върху страха и доброволното подчинение, върху автоцензурата като най-успешна форма на репресия, както и върху Стокхолмския синдром, кога и как жертвите започват да защитават системата, която ги унищожава. Все нещата от живота, който непрекъснато живеем и уж искаме да променим, но все не успяваме. И така с Димитър Бочев днес ще си говорим как се оцелява морално в диктатура и как се губи свободата без диктатура. Накратко ще се осъзнаваме. Здравей, Митко. Чести почитания. Много се радвам да се видим и в ефир. Радостта ти е споделена. Дълги години не си се появявал в ефира на моето ново предаване, но и в предишните видимо и невидимо, пък и като че ли не гостуваш често в така наречените големи телевизии. Да, така е. Защо не така? Защото не виждам. Не е задължително те да не ме канят. Може и аз да съм отказвал. Може ли? А защо, ако си отказвал? Защото всяка стъпка по дъгата на тази земя трябва да води към някакъв смисъл. Защото не виждам смисъл. Защото съм се отчаял, обстановката е отчаиваща. Защото демокрацията ни или демокрацията в нашия национален народен вариант има един изначален дефект. Тя беше демокрация не извоювана, не изстрадана, а демокрация, която ни бе подарена. Демокрацията ни дойде не в резултат от наш собствен бунт, от наше преосъзнаване на ценностите. Демокрацията ни бе поднесена на тепсия от стечение на външнополитически обстоятелства. Ти вярваш ли като емигрант особено, че комунизма ще падне в рамките на твоя живот? Не съм си го и помислял. Аз съм следял много зорко прогнозите на най-така маститите западноевропейски и американски политолози. И те считаха, най-изявените от тях считаха, че ще минат дълги десетилетия, ако не и векове, през новото хилядолетие, през днешното хилядолетие, докато демокрацията проникне и спечели свое място в националното ни битие. Най-оптимистичните прогнози бяха, че към края на века, на миналия век, ще се зародят проблеми и тенденции към разпада на тоталитарното общество с перспектива към средата на следващия век, т.е. на днешния ни век, да доведат до частично разпадане
на комунистическата система. Значи сега е първата четвърт на 21 век, трябваше още четвърт век да мине да се случи това, което се случи в 89 година. Точно така. Всичко това какво подсказва? Подсказва едно, че в политическата действителност нещата са точно толкова непредсказуеми, парадоксални, абсурдни, колкото и в интимната сфера. Ами някой би казал, че може и да са сценарии, нали, такива, които са довели до този... Едва ли. Това са в моите очи по-скоро конспиративни теории. Добре. Да, сигурно. Нека да не се отклоняваме в тази посока, макар че видни дисиденти като Владимир Буковски, например, говорят за перестройката като не само сценария, голяма мистификация, но да кажем, че са били естествени процесите. Излязохме от комунизма, уж излязохме от комунизма, обаче той излезе ли от нас? Като че ли не. И на това обстоятелство се дължат големите ни така недъзи, крушения. Наистина днеска ние живеем социално несравнимо по-богато, така богато, така благополучно България не е живяла в цялата си национална история. В това съмнение няма и това е заслуга на демокрацията, на разкрепостяването на икономическите отношения, на приноса на външния свят в родната икономика. Това е така, но това не е всичко. Комунизма е заседнал дълбоко в нас. Той се е превърнал до голяма степен в наша социална генетика. Нека да поговорим за психологията на комунизма. Така се казва една страхотна книга, аз съм я чел много отдавна, на Асен Игнатов, който е бил твой асистент в Софийския университет. Ти си учил там философия 60-те години. Асен Игнатов минаваше за... Учил и недоучил. Изключиха ли те? Да. Защо? Двукратно. Ами, в крайна сметка за свободомислие, най-общо казано. Но и ме изключиха втория път. Второто ми изключване беше вече без... Веднъж съм изключен, възстановен, когато Исак Паси стана декан. И второто ми изключване беше вече далеч по-безпощадно и категорично. Защото си защитил Асен Игнатов, така ли беше? И това е вярно, да. И Жели Желев. И второто ми изключване беше в заповедта за изключване. Пишеше без право да кандидатства, в което е да е висше учебно заведение на страната. И тогава аз реших да се себе изключа и от нацията. Тебе те изключиха 69-та, чел съм. Така да, последното изключване. Кога емигрира? 72-та. Но преди това бях въдворен на местожителство в Силистра. Добре, преди да стигнем до емиграцията, да говорим малко за твоето следване и за Асен Игнатов, защото ми се иска част от съдържанието на книгата "Психологията на комунизма" да коментираме. Тя е наистина страхотна книга. Всъщност, имаше ли в тия ранни времена, ранни от сегашна гледна точка, разбира се, някакво затопляне, някакво свободомислие, някакъв зародиш на независима мисъл в академичните среди, или всичко се потушаваше в зародиш, така да се каже? Би трябвало да го има, но го нямаше. Значи, това бяха времената на десталинизацията. Тоест, на разчистване на сметките с мракобесието на Сталин и сталинизма. Но цялото това преосъзнаване, преосмислене на националния политически процес в крайна сметка се оказа само една козметика. Смениха се личности, запазиха се принципи, запазиха се механизми, запази се органиката на господстващото мракобесие. Сега, в момента.
Не, сега в момента. Тогава, Говоря за 60-те 60-те години. да. Не. Сега нещата са други. Сега ще кажеш колко са други всъщност. Никой не ни разстрелва Слава по Богу, държавните да. граници. Слава Богу, Никой не ни арестува да. за един прошепнат политически виц. Никой не ни преследва за това, че сме дръзнали да се черкуваме. За това, че сме слушали чужди радиостанции. За това, че сме притежавали чужда валута. За това, че не сме упражнявали обществено полезен труд. И дори за неприличен външен вид. За дълга коса и брада. Нещата, просто нищо не се е променило, не е така. Нещата са несравнимо по-перспективни. Добре, обаче, защо след като вече не ни забраняват да сме свободни, толкова често се държиме като роби и в момента, или поне като зависими хора? Защото носим робството в душата си свято като икона. Защото сме генетични роби. Кои ние българите? Да, защото сме се превърнали в такива. Благодарение на дългогодишното господство на комунистическия режим. За нас или за много от нас, хайде, не за всички, надявам се за нас двамата не, но много българи носят робството в душата си сакрално като икона. За тях свободата е проклятие, а робството благодат. Аз си спомням, сега ще стана много личен, в самата зора на прехода, ранните 90-те години, ходих при Ванга. Сам? Тя тогава вече не приемаше, беше болна, но имаше фондация Баба Ванга, така, на която бяха членове мои приятели, между които и Тончо Жечев. И Тончо Жечев ме уреди да ме приеме. Mm-hmm. Както и да е, тя ми наговори куп глупости и небивалици, които просто нищо не ми позна. Аз отидох да търся там екзистенциални съвети. Как да продължа биографията си. Бях изправен пред редица изпитания, които сега няма да обсъждам. Но Ванга ми каза, и това е знаменито, това е, че горе-долу по тия времена, през настоящите години... Сега 20-те години на 21. Да, тя предрече, че ще дойде един юнак на юнаците, един богатир, един левент, народна земя ще дойде с таралеж. И таралежа му ще изяде всички отровни змии, народна земя. Вау! Юнак с таралеж. Да. Буквално си го представяме с сабя в ръка, хляб под мишница. Не, оръжието е таралеж. Таралеж. Това звучи много метафорично и, как да кажа, има подтекст в него. Ама от тая метафора би била много конструктивна, ако беше подкрепена с истини, нали? Добре, защо да използвам този образ? Защо всички... Таралежа. Да, защо всички демократични политици от 90-те години насам се оказа, че нямат бодли по отношение на комунизма? Нямаше лустрация, нямаше декомунизация, нямаше промяна на учебници, нямаше отстраняване от властта на хората, които се държали винаги и по време на комунизма. Медиите бяха поставени под тотален контрол. И всичко това се случваше пред очите на хора, които уж поне в началото на 90-те години се кълняха, че са в политиката само единствено за да свалим комунизма и да преодолеем комунистическото минало. Нито един от тях, един будил не му се появя. Значи пак стигнем до таралежа. Ето защо. Защото за да бъде преработен, конструктивно преработен комунизма и неговото кошмарно наследство, първо трябваше този процес
да се състои в всяко индивидуално съзнание. Не можеш с хора, които са роби на комунистическото мислене, да правиш декомунизация. Така е. Колко време бяха СДС на власт? 4 години, пълен мандат и преди това година. И то цялата власт беше. Да, 97. Включително и президентската. Точно така. И кмета беше. И кмета беше. Защо? Кой им пречеше? А твой отговор? Да въведат един закон на лустрацията. Твой отговор какъв е? Моя отговор? Значи, веднъж една журналистка запита Костов. Защо не го прави? Той каза, защото иначе ще да се разпадне СДС. Ами да се разпадне. По-добре е да се разпадне, отколкото да бъде комунизирано отвътре. Ма те, ако се изчистят ченгетата от политиката, Кьоров политик няма да остане. Много за СДС, ама огромна част от партиите, особено ДПС-тата, нали, във всичките им вариации, пък и... Не само. Да. Ами, добре, значи, защо не го проведахме този разговор за вината? Защо не се пречистихме морално? Защото е много трудно и много отговорно и много по-мъчително, по-трудоемко е да се живее в демокрация, отколкото в тоталитаризъм. И да, трябва да взимаш решение да носиш отговорност. Именно, да понесеш отговорността за тях. Затова е необходимо преди всичко едно друго съзнание, до което ние така и не достигнахме. Не беше ли роля на интелектуалците да го генерират това съзнание, на философите? Ние предпочетохме да вярваме в юнаци, в богатири, в таралежи, а не в собствените си сили. Добре, оръжията са нужни, обаче юнаците трябва сами да седнат на коня, нали, и да тръгнат напред. Знаеш ли, ние тръгнахме по пътя на едно всеопрощаващо мислене. Дай да простим всичко. Дай да простим всички издевателства. Дай да простим всички убийства, всички злодеяния. Ама тези, които ги правяха, не поискаха прошка. Ние дадохме... Именно. И тъкмо за това тази прошка не беше здравословна, не беше реална, не беше конструктивна, а беше деструктивна. Аз съм съгласен, че силният прощава, възмездява само слабия. Това е принцип и на моето поведение, но прошката, която ние дадохме, беше формална. Защото, както и демокрацията не беше формална, защото не беше изстрадана от нас, не беше извоювана от нас. Грешниците не се покаяха. Да, беше ни дарена, беше ни подарена. Да. И каква е цената, която плащаме? Цената е и това комунистическо съзнание. Цената е едно обществено пространство, пълно с неокомунизъм, един възроден неокомунизъм, една мазохистична жал по несъществуващите блага на комунизма и всичко една декомунизация, която беше и си остава и до ден днешен, декомунизация на думи, на термини, а не декомунизация на същности. Да, и миналото се превърна в досадна тема. Миналото се превърна в обект на един мазохистичен копнеж за неговото възраждане. Ами погледнете мрежите. Те са пълни с жал по комунизма. Робите си искат отнетото им робство обратно. И срещу тая им екзистенциална потребност нашите думи са безпомощни. Макар и несъгласни. Макар и несъгласни, да.
Добре, понеже започнахме с Асен Игнатов и философията, как се е изучавала в Софийския университет 60-те години, да направим този преход от там. Ти след като те изключиха, как и защо емигрира? Как се озова в Германия? Аз емигрирах по един много авантюристичен начин. По един безумен начин. Аз емигрирах заедно с Асен Игнатов. Рамо до рамо в един и същ ден дори. Но той емигрира по официален път, т.е. той се превърна в невъзвръщенец, излезе официално до Белгия и остана там. На някакъв научен семинар, доколкото Точно знам. така. Симпозиум. Да. Марксически. Какъв да. Тя беше трагикомична история. Значи БАН трябва да изпрати делегация на един марксически конгрес в Брюксел, Така. където говорими езици са немски, френски и английски. Но няма руски. Няма руски защото той симпозиум е западен. И в целия БАН, в целия му философски институт, който тогава беше много по-многоброен, не се намери един единствен сътрудник научен, Който да знае някой от тия който езици. да знае някой от тия езици. А Асен ги знаеше всичките. И тогава те се видяха принудени или да не участват в симпозиума, който би било един страхотен удар по престижа на българската философия, или скърцайки с зъби да позволят на Асен да участва в делегацията като преводач. Така, и той остана след това, а ти какво направи? Той останах, а аз избягах. Беше една черноморска история с една западногерманска курортистка на моите млади години тогава. Аха. Романтично е било. Да, романтично-еротична история. И тя ми обезпечи холандски паспорт. И така аз си избягах с името Йос Ферверда, най-верният, най-преданият поданик на нейно величество Нидерландската кралица. И се озова къде в Германия? И се озовах в Германия началото в лагера за беженци в Цирендорф, край Нюрнберг. След това попаднах в Дойче Веле, благодарение на Георги Марков. Да, ти си делеше есеистичните понеделници с него, когато... Да, точно така. Точно така. Но благодарение на него, защото той ми отстъпи един от понеделниците. Аха, Той имаше всеки понеделник по едно есе. така. По едно литературно есе. И когато аз отидох и той прочети 2 мои есета, написани на ръка, каза: от другия понеделник почвам да се редуваме. Един понеделник съм аз, един понеделник ти. Това беше такъв жест, защото хонорарите бяха огромни тогава. А Георги Марков получаваше никакви пари в BBC. BBC заплатите бяха 3 пъти по-ниски от нашите. Престижа беше по-висок. Да. При нас е обратно. Престиж нулев, но заплати министерски. Понеже... И така започна. Започнах в Deutsche Welle, след което от Свободна Европа ме дръпна и аз оглавих културната им програма и на моето място дойде Асен Игнатов в Deutsche Welle. Живота ни е навързан като черва. Много така. Исках няколко пъти и сега вече твърдо искам да коментираш психологията на комунизма, която той написа, и един цитат съм извадил, който ми се струва много показателен и за съжаление вечно зелен, бих казал. Значи той пише: съвременният комунизъм се приближава към своя край. Периодично обаче ще се появяват нови комунизми. Комунистообразни феномени вероятно ще съпровождат цялата човешка история.
Архетипът, който стои в основата на комунизма, е дълбоко ирационален. Поради това не може да се разчита, че горчивия опит на човечеството от воинствените утопии ще направи бъдещите поколения по-умни и предпазливи. До днес човечеството имаше достатъчно възможности да разбере цялата опасност, стерилност и безплодност на опитите за основно обновяване на обществото. Въпреки това, то отново повтаря същите грешки. Ето, виждаш ли, извода, който може да си направим от този блестящ цитат е следния. Потребността, вътрешната потребност на всеки от нас да робува, да бъде роб, е точно толкова налична и екзистенциално насъщна, колкото и потребността за свобода. Да бъде свободен и демократичен. Добре, И ще наделее онази от двете потребности, която всеки от нас подхрани биографично. Добре. Лъжата и нейното място в комунизма и сега в фасадната демокрация. Тя беше система в тоталитаризма. Какво е днес? Ти пишеш на тия теми. Аз затова части от есетата, които в тия два сборника темите съм ги извлякал от тях, затова искам да така надградиш, ако може, това, което си написал вече. Ами лъжата и лицемерието триумфират и в демократични условия. Разликата е една, че преди, по време на комунизма, по време на тоталитаризма, не можехме да говорим свободно за това. Сега можем. Това е единствената разлика. Но тази разлика е много съществена. Това е разлика на живот и смърт. Не е ли пара в свирката? Не е пара в свирката. И факта, че ние днеска можем да проведем този разговор с теб, без да се страхуваме, че като напуснем това студио, някой ще ни штракне белезниците и ще ни поведе по етапите към Белине, откъдето често връщане няма. Факта, че без капка страх можем да даваме свои оценки и свои критични мнения, това не е малко. Добре, обаче това го оценяваме ние, които сме живели в несвобода. Поколенията на... Аз съм 60-те, ти си малко по-преди. Хората, които са нашите деца, да не говорим за внуците, за тях това е даденост. Те си мислят, че е така е било и винаги така ще бъде. Ами, за това, защото това е така, защото менталитета, мисленето, душевността се гради на базата на всички тия блага се градят на базата на личен социален опит. Този опит младите го нямат. И затова след младите легендите за благоденстващия комунизъм, за един идеалистичен свят, без престъпление, без пороци, без корупция. Без пари, без държава. Без пари, всичко това живее и цъфти. И тези, както казва Асен Игнатов, комунистообразни феномени ни съпровождат. Вместо да противопоставим на тия феномени собствената си същност, собственото си съзнание, ние им противопоставяме богатири с таралежи в ръце, които да издадат отровните земи. Добре, обаче на площадите миналия декември бяха най-младите български поколения, така наречените джензита, поколението Z, родените след 2000-та година. Те по комунизъм ли бленуват, когато протестират според теб? Или по-скоро срещу фасадната демокрация, срещу останките от комунизма? Аз се надявам, че по-скоро последното. Нали, че не бленува за комунизъм. Но те не успяха, тия протести не се умяха да се разграничат от сянката на Кремъл. Защо мислиш така? Ами, защото тия протести кого обслужват? Значи, за да дадеш морална преценка за едно
политическо явление, трябва да си зададеш въпроса кого обслужва то. Кому и годна, както Ленин спрашивал. И именно. И какъв ти е отговора, който е в полза на Русия? Русофилството в България има традиции. Аз за това не мисля. Аз не вярвам дори в освободителния характер на руско-турската война. И как ще то? Кой да вярва там? Много вярват. За съжаление, много. промит мозък. Но, защото, виж, всяка държава, всяка велика сила е способна да изнесе в чужбина със силата на оръжието по военен път или със силата на дипломацията, тя може да изнесе само онова, което притежава и вътрешно политически. Или със силата на пропагандата, особено в руския случай. Да. Ти трябва да притежаваш вътрешно политически едно благо, за да го превърнеш в интернационално, в международно благо. Така че деспотичната държава изнася деспотизъм, демократична държава изнася демокрация. Това е ясно. Защо мислиш обаче, че протестите през декември е насочено срещу корупционното управление на България, олицетворено от Пеевски и Борисов, но с хиляди други бекъпи зад тях обслужва Русия? Аз не само мисля, аз съм сигурен, че така. Всеки вътрешно-политически конфликт обслужва Кремъл. Той се провокира от Кремъл, не само, че обслужва. Колкото по-разрушителен е този конфликт, толкова... Добре, нали трябва да се разруши преди да се съгради? Тук съм съгласен, разбира се. Но трябваше да се разруши в името, как да ти кажа, аз хиляди пъти предпочитам, и ще го кажа с цялата си откровенност, да се руши в името на американизма, а не на руската, не в руския смисъл. Още не си ми отговорил на въпроса, защо мислиш, че това обслужва интересите на Русия, освен нали, така поддържането на политическа нестабилност, което е стратегическа. Защото Русия има интерес. От какво? От разруха в България. Ама ето сега на тези избори, които е с края на март, най-вероятно да дойде малко и актуална политика, се предполага, че най-корумпираните български партии и политици няма да имат това влияние във властта, което имат в момента. Това не е ли добре за България? Говори за новите избори. Да, сега, които след 3 месеца ще ги които се задават. Да. Които се задават. Да. Те какво, според тебе, негативен ефект ли ще имат върху живота, върху политиката? Негативен ефект има нашата инфантилност. Това е ясно. Значи, нашата инерция непрекъснато да правим едно и също нещо и да очакваме различни резултати. Ето, ние вървим избори след избори. И аз мога да се обложа сега тук пред очите на цяла България, че след следващите избори вътрешно-политическата ситуация няма да бъде по-различна. Или няма да бъде принципно различна от днешната. И ние вървим, препускаме от избори на избори с тайната вяра в таралежа. Той таралеж не ти излиза от главата. Да. Това е хубава метафора. Ама добре, кой го носи в ръката си и ще го хвърли върху отровните змии? Богатира. Анонимника. Още го няма. Още го няма. Радев. Юнака на юнаците. Президента чакат го с буйна страст. Радев е най-голямото зло на България в моите очи. Той в моите очи е национален предател. Значи не е спасение. Радев? Да. Най-малко. От Радев трябва някой да ни спаси. Тези, които са срещу Борисов и Пеевски, са и срещу Радев. Ама Богатира е юнака.
Юнака, добре. Преди да го видим, дай да не го още да си го мечтаем, може би е хубаво, но... Искаш ли да премидим и към Георги Марков по едно време? Исках, да, ама ето не му идва ред от таралежи. Така, какво за него сега ще Да не се окаже по-разговорлив, отколкото съм ти необходим. Тук поне времето е наше. Нали знаеш този слоган? Помниш ли го на СДС? Много добре. Времето е наше. Оказва се, че не е така обаче. Да. Оказва, че времето е време на неокомунизма, а не на антикомунизма, както мечтаехме ние. Много си прав. Болезнено бих казал, че си прав. Кажи за Георги Марков няколко думи. Значи, това беше най-благородният човек, когато познавах. Той ми беше не само мой ментор, защото благодарение на него попаднах в Deutsche Welle и оттам тръгнах по радиостанциите изобщо. Не само мой брат, родственик по изнаническа съдба, брат по перо. Той беше и ми беше и най-близък приятел на чисто битово равнище. Ако ми трябваха 100 марки, от него ще поискам. Няма от кого друг. И когато го убиха през онзи проклет септември на 78 година, убиха част и от мен самия. И това беше по-добрата част. Няма какво да допълня аз поне. Разбира се, 40 и колко години по-късно убийството му остана неразкрито. Защо? Да, остана неразкрито благодарение на бойкота от страна на България, от страна на държавна сигурност и остатъците от държавна сигурност в демократични условия. Вие бяхте всички, които изброи част от така наречения в някои от тесетата, които обсъждаме теми от тях, ти ги наричаш Homo emigranticus. Homo emigranticus е друг есеистичен сборник, който издаде БАН, Българската академия на науките. Това е едно от първите ми книги. Добре. Какво е Homo emigranticus? Защото аз съм Homo. Така опиши го този тип човек. Това е генетичният емигрант. Това е човекът, търсещия човек. Човека, който е непримирим, несъвместим с всяка ситуация, несъвместим със себе си дори. И вътрешния, и външния емигрант. И вътрешен, и външен емигрант. Тия две категории се припокриват в биографичния ми път. Добре, тогава за тебе несъгласието какво е, лична или обществена позиция? Всичко красиво на този свят е дошло в съпротива, в несъгласие с регламента. Колкото и благороден да е този регламент. Красотата възниква в конфликт с външните правила. Да, така е. Говорихме за лъжата, да, и сега малко и за истината. Страх ли ни е да я казваме? Или просто вече даже сме изгубили навика да я търсим? Страх ни е дори да я произнесем. Страх ни е да си признаем, че сме роби, както казва Булат Коджава, че сме роби, които не само, че не страдат от робството си, те се наслаждават на робството си. С една мазохистична наслада. Роба живее дълбоко в нас. Както живее дълбоко в нас и свободният човек. Но аз казах преди малко, ще победи онзи, когато ти подхраниш биографично. Така е. Ами, тогава страх или удобство кара хората да мълчат, включително днес. За какво ли не? Апатия. Значи, в една своя сатира, моят приятел Марко Ганчев пише, че
този свят ще бъде погълнат един бъдещ ден не от разрушителен конфликт, а от прозявка. Просто до голяма степен българската политическа класа отврати българина от политиката. Нейните безобразия му попречиха да бъде гражданин в пълния смисъл. Добре, защо интелектуалците не будят по заспалите? Ами защото и те самите са в дремка. Защото и те не виждат изход от тая повсеместна апатия. Много често най-благородните, най-малкото свестни и чисти хора, те просто не намират за кого да гласуват. Един въпрос, който ти зададоха във Фейсбук, когато анонсирах разговора преди няколко дни. Мисля, че Веселина Чернева. Гласуваш ли още за Синя България? Аз гласувам за Синя България. Защо? Но ми писна да гласувам за по-малкото зло. Искам най-после веднъж да гласувам за доброто. И не го виждаш? Да. Гласувам от няма и къде. Сега, ако ме питаш, ако искаш... Къде за ПДБ, да речем. Ако искаш да бъда до края откровен, ще ти кажа, че гласува за Кот. Добре. На Петър Москов. И Вили Лилков. Аз съм там най-вече заради Любо Канов. Ама ти член ли си на Кот? Не, но гласувам, аз не съм член, защото партийността и литературата не се съчетава, затова не съм член. Но право на граждански глас, и не само право, според мен и моралният дълг да гласувам. Добре, какъв е кода, който така ти импонира и се присъедини интелектуално? Ами, тяхната антикомунистическа тактика и стратегия. Тяхната несъвместимост с комунизма. Някои казват, че е поза. Моля? Някои казват, че е поза. Предпочитам позорски антикомунизъм, отколкото чистосърдечен неокомунизъм. Разбираш ли? Както предпочитам американци да ме окупират, вместо руснаци да ме освобождават. Да, това са добри избори. По същата логика. А кога ще избираме не по-малко зло, а поне някакво добро? Такова, което няма да ни кара да правиме по-големи компромиси от тези, които ни се иска. Когато имаме повече предавания като нашето. Това е мечта, да. Да. Ако има нужда днес от морални интелектуалци, защо по-скоро тези, които са призвани да бъдат такива, им е удобно да бъдат, как да кажа, неутрални експерти? Неутрални експерти. Удобно им е, значи, незаемането на позиция винаги е по-удобно, по-уютно, защото не носи отговорност. Дори отивайки да гласуваш, защото гласуването също е израз и изказ на политическа позиция, ти поемаш някаква отговорност. Ти поемаш риска да бъдеш разочарован. Ти поемаш риска да подведеш и себе си, и съгражданите си. Но това е пътя, друг път няма. Значи, незаемането на позиция, неутралитета е винаги гибелен. В Ад Данте пише, че най-жешките места в пъкъла са резервирани за онези от нас, които в критични, кризисни ситуации са пазили неутралитет. Неутралитетът е пагубен. Да, това е добър финал, но все пак може би един
политически извод на фона на всички, как да кажа, морални теми, които обсъждахме. Има ли шанс България все пак да излезе от този омагьосан кръг на недоразвитост, на безнадежност, ако щеш, на тази апатия, за която говориш? В обозримото бъдеще, айде да не е след 3 месеца на тия избори, но някакси 36 години вече уж сме в посткомунистическо общество, в този смисъл, който им се иска на теоретиците да го разбират посткомунистическо, и сега си въртим в пустината на робството. 4 години ли ни остават или много повече? Надявам се много повече. Шанс има. Шанс има до толкова, доколкото човешкото съзнание, включително и гражданското съзнание, са динамични структури. Слава Богу. А не склеротизирани. Шанс има и този шанс не е юнака старалежа. А кой? Значи, юнака с старалежа е продукт на нашата безизходица. Когато една гражданска ситуация стане сляпа и безизходна, тогава се поражда вярата в легендите, вярата в легендарното, вярата в митологичното. Тогава идва на дневен ред богатира старалежа. Добре, айде да идва, че да ни оправи. Благодаря. Това беше разговора ни с Димитър Бочев. Както и предполагах, не ни донесе утеха, но ни вмени отговорност. Защото беше разговор за свободата като съвест, така каквато я отстоява той самия в Несъгласни думи. Свободата не като право, а като отговорност, защото истинската свобода започва от отказа да лъжеш себе си и другите, от отказа да приемеш лъжата като нормалност. Така че вие също трябва да направите този избор, дами и господа, свободни или удобни, и то е ваш и никой не може да го направи вместо вас. Благодаря ви, че бяхме заедно. До следващия път.